Здравейте! Днес ще ви демонстрирам как става аварийно отключване на врата летящо крило с мотор на Хьорман. Стандартно тази дръжка е заключена. Не може да се отвори вратата при липса на ток. С ключа караме в патрона, отключваме го и дръжката вече става активна. Почва да се завърта по по-голям градус и вратата се отваря. Посредством ето това жило тя издърпва отключващия механизъм, който е ето тук. Сега в момента вратата не е заключена. Ако я затвориме, тя няма да е заключена. С първото бутване и вратата се отваря. За да се възвърна работата на мотора, трябва да се натисне ето този бутон при Хьорман моторите. И това тръгва назад лекичко. И при първото пускане с дистанционното вратата се закача. Не трябва да пускате мотора да работи без вратата, защото е чувствителен и ще запише грешка и трябва да се прекодира след това. Наново да се програмира. Сега пускаме отново вратата да се затвори. Виждате, в момента тя е зацепена към мотора вратата и се движи. Нормално, отвън, когато е заключено с ключа, този палец седи надясно. Това означава, че когато дръпате дръжката, тя няма достатъчно ход, за да отключи горе. Когато отключите отвънка с ключа, сега ще ви демонстрирам какво точно се случва. Когато отключите с ключа, от външната страна се едно. Ето, отключвате и това палче се премества наляво. След което дръжката започва да прави по-голям ход и отключва ето тук този механизъм. След това отново повтаряте процедурата с натискането на бутончето, за да се зацепи и задължително винаги заключвайте това палче, за да може да не ви отворят отвънка вратата, нали, всеки който да завърти дръжката, да не може да ви отвори вратата. Ето сега мотора зацепва и влиза в нормален режим. Това от мен за днес, приятен ден!